Здравейте! Намираме се на опитно поле в село Мокриш, община Вълчедръм, при земеделския стопанин Феди Фердинандов. Тук сме представили хибриди от новата ни генетика, Милади в АО-350, ЛИТ-4040, АО-380, ЛИТ-4111 в АО-420 и ЛИТ-4101 в АО-370. Хибридите показват доста добри резултати. Добивът варира от 980 до тони 100. Най-добри резултати до момента са получени от хибридите 4111 и 4101. И 50% от площите ни са засети с царевици на Лидея.